тези загадки. Ако не сте гледали, гледайте внимателно. Има кой да звънне, надявам се сега в момента и да започне да стартира играта, за да ви покаже какво трябва и какво не трябва да се прави. От нас, разбира се, са и наградите, които са много тази вечер. Така че с нетърпение очаквам първия зрител сега на линия. Нека да чуем кой е там. Здравей! Ало, Роро! Да! Филип се обажда от Варна. Ей, какво става, приятелю? Ами гледам, как ви всъщност си гледате морето в София, аз мога да се го гледам от балкона. Да, бе, да, мога да го гледаш от балкона. Къде живееш във Варна, че виждаш морето от балкона? Леко извън града съм. Леко извън... А, ти живееше там до Евксиноград, нали? Точно, точно. И ние ти изпратихме подарък. Ти получи ли го тази седмица? Да, страшно ви благодаря. Какво ти изпратихме, забравих? Подложка за мишка с Sims 2. Аз я взех вече играта. Значи сега всичко е на 6. Очакваме филмче от теб, между другото. Ще се опитам да направя. Задължително. И така, както си гледаш морето морски, както се казваше във Васко да Гама от село Рупча, нека да действаме заедно с теб и да си припомним пейзажа наоколо. Само да те питам, това аз заспах миналото предаване, много бях изморен, много тъпо. Обаче веднага след като намерихме този кораба, излязохме тук, стана ли нещо специфично? Така, ами единственото нещо, което се случи е, че тук назад по ето тази пътечка успяхме да открием един мост, който не сме активирали, за да преминем от другата страна. Иначе, буквално играта приключи с нашето влизане ето тук, така че от тук напред не сме изследвали нищо. Отзад е само совалката, с която отзад е совалката и една-две загадки с този мост, за който ти казвам. Я дай да видим моста. Добре, нека да се върнем. Така, и ето тези машини, които са нещо като хуманоиди, ни насочват към... тях си ги спомням. Точно така. Те активирани ли са им пред, имат ли картите или? Нямам представа. Те ни дават разни неща понякога просто ни казват какво да правим. Сега преминаваме към сцената с мостовете. Една доста сложна загадка ми се струва, че ще предстои там с едни топченца. Сега ще ти покажа за какво говорим и ще напомня на всички зрители откъде дойдохме. Всъщност нищо не е изпуснал, ако случайно е заспал. Така, надолу по тези стълбички, сега първо ще ти покажа отгоре този мост, по който не можем да минем. Това е нещо като листо. Страшна работа, някакви неща, които течат във въздуха. Трябва, може би, по някакъв начин да стигнем до отсрещния бряг. Виж какво друго виждаме наоколо. Някаква странна. Отпреди има още едно листо срещу това, нали? Да, ето. Така, връщаме се назад. А нагоре, я погледни нагоре само да видим. Да, веднага нагоре ще погледна. Още малко нагоре. Да види това първо. Някак ще трябва да ги или долу да ги свалим, или ние да... И ти напомням, последното нещо, което ще напомня, е как ние слязахме по тези стълби. И какво успяхме да видим? Успяхме да видим ето това нещо пред нас с 4 цветни бутона. Червен, син, жълт и зелен. Виж какво се случваше с натискането на всеки един от тях. Изстреляхме червено топче, което попадна ето тук, и виж отгоре какво се случва. 2, 3, 4 надолу, 5 надолу. 5 степени надолу се затвори това стъбло. Синия бутон и синьото топче, което попада ето тук в дупката, го качва нагоре 1, 2, 3, 4, 5, 6, до тук. Жълтия бутон. Изчакай малко, само да ги запиша. Втория качва с 6. Първия с 4 сваля. А с 4? Да, а жълтия 1, 2, 3, 4. 4 нагоре. Прекалено високо за листото. 4 нагоре? Да. И ето зеленото накрая. Ще караме 1, 2, 3, 4 отляво надясно.
Зеленото нищо не направи. Може би и то ни дава допълнителен растеж нагоре, но тъй като в момента може би сме достигнали максимума и няма Я никакъв натисне ефект. второто да пробваме да видим какво прави четвъртото. Синьото. Да. Това не е лилаво или така ми се пробва. Значи и синьото нищо не направи в момента, защото и то ни даваше покачване от 7 вярно нагоре. е. Първото, да, извинявай. първото. А като правим това с листото нагоре, случва ли се нещо или... Да, трябва да се появи платформа, по която явно да минем. Виж, че има още 2 растения вдясно. Виж сега, червеното ни ги свали до... До минимум. Това минимума ли е? Да, това е минимума. Ама ние нали качихме с повече от 4? Я натисне второто и после първото. Искам да съм сигурен, че... Второто. Ще спада с 4. Качва с 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. 6 ли? Мгм. Добре, я дай четвъртото да натиснем, че нали не видяхме какво прави. Едно нагоре, 2 нагоре, 3, 4, 5. Жалко, има едно излишно отгоре. 6. Значи с 6 качва, А имаме така и ли? 3 зелени бутона тук отгоре, които не сме натискали. Виждаш ли ги? Не, те не ги видях. Значи, само на четвъртото качва с 6 нагоре, така ли? Не знам. Трябваше да Качва, добриш. т.е. качва. Да. Трябва да проверим и 3 бутона, които са ето тук, ако искаш да видим Добре, какво дай прави. да видим първия отгоре, дето е. Нищо не става с първия, нищо не става с... Това е за насочване на торпедото към съответните растения. Да, на къде да хвърля това? Точно така. Да, ще трябва да ги подредим в една линия. Я да натиснем второто бутонче за малкото зелено. И това второ бутонче ще го натиснем малко по-късно, приятелче. За съжаление, времето поизтече, идва време за рекламки, но се надявам да те чуем малко по-късно отново. Малко по-рано, да речем, сутринта. За сега, чао! Наш много редовен зрител. Ако искате да пробвате тази не толкова трудна загадка, използвайте бързо нашия телефон и ние веднага спираме за малко реклами да поем въздух. Уил Смит. Аз роботът в кината. Нов пакет за активиране с много време за разговори и подаръци. Само в търговската мрежа на Глобус. За 22 лева. Виканек. Нямам търпение да чуем и следващия зрител. Вижте през това време, само за секунда към играта, съвсем отблизо пъзела, ето го, ето вижте какво представлява. 4 бутона, червен, син, жълт и зелен с 3 копченца отгоре, които местят това нещо като катапулт в различни позиции, съответно към това растение, към това и към това. Това, което трябва да направим е да изградим мост, който да свърже това листо с това. Ако забелязвате тук това растение и сега държа да се качим малко нагоре, за да го видим по-отблизо, какво се случва. Ето виждате тук тези листенца в ляво и в дясно, които се образуват и правят нещо като платформа. Трябва да направим така, че листенцата да се вдигнат ето тук до това ниво. Всяко топченце увеличава или смалява ръста на това, височината на това растение. Ето го и второто, ето го и третото, ето и другата част на моста. Надявам се вече имаме зрител, който да си пробва късмета. Нека да чуем кой се обажа. Здравей! Йоу! Здрасти! Какво става? Кой е там? Станимир от Севлиево.
Здрасти, Станимире от Севлиево. Какво става? Всичко наред ли е? Всичко е наред. Знаеш ли какво съвпадение? Днес открих в старата си библиотека една много такава безумна книжка, която чак вече ме и дразни по някакъв начин. Габровски хумор. Шеги. Да, шеги и там много често се споменаваше Севлиево. Все още ли така е останало това нещо във вашия фолклор? Да. Добре, това е хубаво. Радвам се, че съхранявате там традициите. Севлиево ли беше едно от най-хубавите места за живеене в момента в България? Така говорят по статистика. Тук ми казват и други такова градове, но знам, че там има така процъфтяваща индустрия, но и хайде да не губим време, обаче сега да видим какво правим с тези топченца. Готов ли си да стреляме? Готов съм. Завод за фаянс. Не мога да кажа името, но има процъфтяващ завод за фаянс. Така ли е? Идеал стандарт. Ти го каза. Там работи и някой от семейството ти, може би, а? Да. Браво! Значи, половината от Севлиево работят в завода. Не точно. Добре, приятелю. Шегувам се. Хайде сега да видим вече сериозно върху играта. Добре, да видим кой бутон с колко сваляше, Добре. кой с колко качваше. Слушам те. От червения да започнем, най-левия. Така, да почнем от червения. Сваля с 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Червения сваля май додолу. Червения сваля до минимум. Да. Така. Да пуснем зеления, жълтия или синия? Зеления. Добре, най-крайния вдясно е зеления. Да. Едно нагоре. 2, 3. 3. Сега жълтия. Едно нагоре. 2. 3. 3. И жълтия 3. Малко са. Малко се, да. Да пробваме синия. Изстрелваме синьо торпедо. 1, 2. Той ще ги качи догоре. Опа, чудесно, вече имаме платформа горе, а? Да. Може и да проверим дали или да продължаваме направо нататък. Предполагам, че първо ще трябва да се вдигнат всичките платформи догоре и тогава. Да, разбира се. Просто за да сме сигурни, че всичко е наред. Но... Добре. А? Хайде да проверим. Добре. Да, мисля, че абсолютно всичко е наред и имаме... Да. Така, връщаме се веднага към пъзела. Ето, че не е чак толкова сложно в никакъв случай. И какво правим? Така. Сега... Крайният бутон, зеления. Защо? Не пипай! Не пипай! Сети се за нещо друго преди това. Ще развалим платформата, която направихме. Крайният бутон зеления. От горните или от долните? Имаме долу 4 бутона. Така, нашия зрител явно не е видял преди малко участието на предишния. Да видим сега и да си припомним, че имахме 4 бутона. Червен, син, жълт и зелен. И си спомняме, че какво правеха горните 3 зелени, какво правиха. Мърдаха катапулта в съответно тази посока и тази посока, където също имаме да обстрелваме с топченца. Надявам се, че следващия зрител обаче си спомни за какво става въпрос. Не се плашете, толкова не е страшно, ако нещо сбъркате в края на краищата. Тук сме за удоволствие. Никой не очаква от вас да сте перфектни. И сами аз не съм играл играта и заедно с вас така тръпна в очакване на всеки един зрител и заедно с вас мисля и не винаги, разбира се, моето мислене е в правилна посока, така че в никакъв случай не сме някакви тук the best геймери.
Дано да ви доставя удоволствие тази игра. Ще става все по-интересна и по-интересна. Следващия зрител се обажда вече на телефона. Да го чуем. Здравей! Здрасти, Роро. Здрасти. Съм се обаждам сега. Кой се обажда? Орлин се казвам, от София съм. Орлине, много се радвам да те чуя. Надявам се, въобще не ти се спи. Не, изобщо. Супер, това е добре. Да видим играта отблизо. Ти си на ход. Хайде да видим. Добре, дай да преместим с втория от горните бутони на следващото. Преместихме го вече. Ето, гледаме на сам. Добре, дай да пробваме с синия долен. Уау! Далече. Едно нагоре. Две. Три. Три нагоре. Три нагоре. 4, 5, 5. 5. Тук може да има различна конфигурация, не знам, 5 нагоре за сега. Да, най-вероятно все пак и по-ниско. Ага, Я видим дали мога да повторя пак с синьото. добре. Едно, две, три, 4. Този път Добре, сега ще пробваме с крайния в дясно зеления. Зеления, добре. Едно. Две. Три. 4. Не разцъфтях листата горе. Няма да успеем по този начин. Ясно, добре. Лилавия в най-вляво. Най-вляво от червения. Пробваме пак. Червения, да. Червен, да. О, забравих да броя, извинявай, но според мен ще го свали додолу. Ще свали додолу, да. Да. Така мисля. 5 и 4, 9 надолу. Да, и сега ще пробваме с синя, втория. Друга комбинация. Да, точно така. Мисля, че тази стена е подходяща, само че в друг ред трябва да ги натиснем. Сега зелен, след него. Така. И синьо пак втория. И синьо пак. Синьото тук ще ни даде 4. Дали толкова ни трябват? 1, 2, 3. Опа, чудесно. Мисля, че... не съм сигурен, но... Де да знам, бихме могли да проверим, приятел, защото... И да се качи малко нагоре да видим, наистина, обаче май не е това. Нека още по-нагоре да се качим, защото ми се струва, че е на същото ниво, а ние знаеш, че имаме скок в играта, принципно. Ето, нашия герой може да подскача, макар и малко, и не съм сигурен. Отдолу изглежда различно. Мисля, че май може да се... Дай да видим. Дали не може да се качим още по-нагоре? Да, можем, разбира се, можем да проверим. Да пробваме дали може да се качим. Тук ми помагат, ама и тук не можем да разрешим дали... Так му да видим какво се е получило с първото листо. Обаче, не знайно защо, не можем да... Може би още първото не е на достатъчно високо ниво, може би трябва още едно нагоре. И аз така мисля. Работата. Да, отдолу изглежда различно, не можем да минем напред. Дори и с скок. Кофти. Връщаме се и пробваме, сваляме още първото. И тук имаме някакъв мост или каквото и да е там. Мисля, заложим все пак да видим това с листата. Опа, така, надявам се, от тук можем да слезем. Не. Минаваме от другата страна по стълбите. Трудно, трудно. Гледахте ли миналия път загадката с там цветята, яйцата, лазерите? Не, това не съм гледал. Изпуснахте го, беше доста интересно. Точно преди да напуснем космическия кораб, ето ни отново пред катапулта. Аз както го виждаме, сваляме първото.
насочваме с най-горния, с горе ляво бутона. Да. И червено. Да го свалим. Надявам се, че не оплескаме работа така на предишния зрител, но видяхме, че не може да се мине по това. Явно не може, да. Добре, миналия път той направи комбинация отзад напред, зелено, жълто, синьо. Да. Сега трябва да е нещо различно. Ще пробваме с синьо първо. Да. Едно, две, три, четири, пет. След което ще натиснем жълто и ще повторим синьото. Се надявам това да свърши работа. Жълто тук качва с 2, 3, 4. Много високо май стана. Да. Че жълтото не върши работа за първото стъбо, тази комбинация поне. Добре, ще върнем пак с червено. Може би и трябва да завърши с най-горе да има листо. По-високо Да, от... не забелязах, че синьото завършва с листо, обаче не очаквах, че жълто толкова много ще дигне. Ще пробваме пак комбинация този път с синьо и зелено, само използвайки. Ще повториме... Синьо и зелено искаш да натиснем? Да, синьо. Значи. Окей. Може би трябваше да пробваме зелено, синьо, за да повторим, но сега ще видим. Добре, ще видим, разбира се. И зелено каза. Изстрелваме веднага. Хубавото е, че имаме поне възможност да използваме колкото искаме изстрели. Много ясно. Надявам се. Така, качихме го на много добра позиция, ми се струва, само че нямаме листенц отгоре отворено. Значи просто ако го пробвам в обратната комбинация би трябвало да стане. Връщаме и пробваме зелено-синьо. Връщаме с червеното. Връщаме с червеното, да. Да. Така. И пробваме кое? Значи първо зелено, после синьо. Зелено и сега синьо. Зеленото Да. обаче ни качи само с 2. Странно, може да има значение в каква последователност ги изстрелваме. Така. Надявам се, че не е толкова сложно. И аз много се надявам. Обаче виж какво стана. Къде спряхме. Малко под листото. Ще пробвам пак зелено. Да видим поне височината дали е такава. Иначе струва ми се, че трябва да стане, ако не тогава само поведнъж зелено и синьо, тогава поне два пъти зелено и синьо накрая да завърши. Да видим дали височината ще е подходяща сега. Добре, дай да видим горе какво е в момента положението, а? Добре, да. Добре, нека се качим догоре. Да, защото от тук отдолу гледната точка е различна. Различно изглежда, както предишния литър ми струваше, че е направил как трябва първото, обаче не беше така. Не може ли от тук да скочиме върху това проклето листо? Не. Не можем. Въпросът е ние да скочим след това, какво ще правим. Надали е така предвидно да бъде. Явно трябва отгоре. Странно ми освен това, че зеленото, като го натискахме като първо, дигна толкова малко в началото. Не, ето трябва да е на нивото. Виж колко е надолу листото, а това като че ли е почти точно на нивото на... Да пробваме тогава, може би два пъти да натиснем зеленото първо и след това синьо, което накрая отваря листо. Два пъти зелено и синьо. Да, може би пък има някаква зависимост от... Не знам, Сигурно има зависимост, от която ще стиснем първо, защото зеленото наистина качи много малко, като го натиснахме сега, като първо. Нали започнахме с зелено, синьо и завършихме с зелено. Което не е странно, сега ще разберем. Връщаме от начало, натискаме два пъти зелено и тогава... Първо червеното връщаме, да? Първо червеното да върнем. Трудна загадка. Всеки, който се умори, може да разгледа наоколо нещо друго. Аз, разбира се, предпочитам да се концентрираме тук, но
Няма лошо да обиколим и наоколо. Така, 2 пъти зелено ли каза? 2 пъти зелено и след това синьо. Още един път изстрелваме. Забелязаш, че този път започнахме с зелено и дигна повече, отколкото минали, според мен, или бъркам. 4, не знам. Виж, сега сме до тук. Натиснем синьото. Първия път 4, втория път 2. Значи по-сложно, отколкото го мислеха. Дай да им със синьото. Дано да се отвори. Това ли е, което го търсим или не? Да се качи, но ми се струва, че е това. Да проверим, да не се мъчиме с другото, ако това не сме го направили. Качваме се по стълбите. Има и друго нещо, обаче, което сеща. Може би нямаме право да тръгнем по листата, ако не сме отворили всичките и тогава... И това е вариант, между другото. Тогава ще окаже, че сме върнали без причина. Не. Ужасна работа. Пропускаме ли нещо или на мен така ми се струва, не знам. Пак е по-ниско. Странно. Хем ми се струва, че би трябвало да можем от тук да стигнем до него, обаче го докарахме пак до, както го беше докара предишния зрител. Може би да опитаме да ги настроим всичките, както го виждам отдолу, и тогава се помъчим. И тогава... Може би го отваря след като всичките са нагласени. Обаче това пък ще отнеме доста време. А и тук виж, моста продължава с някакви други растения, виж? Да. И все пак искам да погледам нагоре към над стъблата, които удължаваме. Дай малко надясно и пак по-нагоре. Това продължава по друг начин. И те рълцят лицат горе са ми страни. Виждам. Его нашия урета. Я погледни пак нагоре, пак да видя тези рълци, които летят. Надали ни подсказват нещо. Е така, вратът се точно все едно нещо подсказват, а? Все едно се опитват... Добре, ще до другия мост. Какво? Да отидем? До другия мост. Да отидем? Далечината виждам друг мост, да видим там каква е ситуацията. Да отидем на другия мост или не те разбрах? Да, точно така, да отидем до другия мост да видим там какво е. Горе. Ако пропускам нещо, което се прави с другите зрители, нещо... Може да пропускаме нещо. Така ли, че въобще не сме оглеждали наоколо, тъй че... Не сме оглеждали, аз ставам преди, защото не съм гледал преди това, дали някой не се разпочва, че да огледа. Ние натам отиваме към морето през тази врата. Ето тук е това странно нещо. Нека да го заобиколим. Штрак. Виждаш ли?